Тази неделя продължава с важните теми от седмицата. Недоволство в буферния център в Елхово. 35 украински бежанци, между които 12 деца, протестират срещу настаняването в фургони и условията за живеене в тях. Те искат преместване към държавните бази да бъде ускорено и да бъдат изведени от лагера още днес. Сега на живо от Елхово включваме Дания Танасова, а разговора с нея и с хората при нея ще гледаме на живо в студиото вече и говорителя на служебния кабинет Антон Кутев. Колко бързо ще се справи държавата с този казус и дали в идващите студени зимни месеци ще успеят тези хора да са в нормални условия за живот. Ще зададем всички тези въпроси към него, но първо към Дания Танасова. Дани, здравей! Здравейте от буферния център в Елхово. Преди минути хората разбраха, че областният управител на Ямбол Георги Чалъков е тук и излязаха от фургоните, за да го попитат колко време още ще останат и за условията тук за настаняване. Ето виждате, в момента те водят разговор, определено има напрежение, недоволство. А ще се опитам, господин Чалъков, в ефира сме на BTV. Да. Виждам, че хората излязоха и ви задават въпроси. Да. Какво ви питат, колко време ще останат и всъщност те ще чуят сега отговорите, които им давате. Колко време още ще останат тук? Ами няма, не знаем колко време ще останат още тук. Това, което имаме като отговор от агенцията по бежанците и от миграцията е, че докато се оправят и базите, в които ще бъдат настанени, до тогава ще останат те тук. Но няма да са само те, очакваме още много хора като тях да минат през този транзитен център. Аз подчертавам, че това е транзитен център. И тук хората би трябвало да стоят от 1 до 14 дни. Това е максимален срок, 14 дни. Да, по плана, който изпълняваме, срока е 14 дни. Да стоят тук, но в крайна сметка, ако няма подходящи места за настаняване, може да се удължи този срок. Аз ще помоля оператора да показва и така реакцията на хората, която ще... Но това не зависи от нас. Ние като областна администрация, която изпълняваме плана за временна закрила, нашия ангажимент е да поддържаме тази база като временен транзитен център и да съдействаме по какъвто начин можем. Нали? Щаба в областна администрация се събра в петък. Уточнихме функциите и задълженията на всички институции, които са заети с обгрижването на тези хора. Условията там, може би сега, тук, т.е. е момента сега да ви попитам. Вчера имаше недоволство и срещу начина, по който хората живеят тук. Тясно, малко, неудобно. Да, ние разбираме това, но все пак това е... Този център е направен за транзитен такъв и това не осигурява в никакъв случай лукс или пък нещо друго, което е сравнимо с хотел. Нали? Това са помещения, които са основно за подслон и то за временно настаняване. Така че разбираме, че условията не са най-добрите, но това в момента разполагаме с това и ги настаняваме тук, за да имат някакъв подслон тези хора. Да, благодаря ви. Аз ще търся реакцията. Ето хората ви слушаха. На руска. Скажите. Я не зрозуміла. Я поняла, ми будем находиться 14 дней, да? Максимум этот 14 дней. Нам 5 говорили максимум. А нам говорили 5 дней максимум. Ну. Вы будете сидеть здесь, потому что Лариса... Я Лариса, я, да. Я сказала, что вы уходите обратно. Я не знаю, у меня просто шок, вы понимаете? Я не знаю, что мне делать. У меня 3 маленьких внука. У нас дома идет война. Жена так казва, что не знает, как вода прави. Казва, что не знает, как вода прави, что в шок, что има 3 маленькие деца, что няма пари. И обмислят, между другото, хората, с които говорихме преди това, да се върнат обратно. Вы будете здесь? Нет, осталось. Да. Буду здесь. Почему останете? А почему в Сизополь нас обратно не вернут? Ето, жената иска да бъдат върнати обратно в Созопол, откъдето всъщност те са дошли от почивна база. У вас все нормально? Нет, не нормально. Я рассчитывала максимум 5 дней, как нам объявили на горячей линии. Да, спасибо. А хората казват, че са разчитали максимум 5 дни да останат. Тя казва, че няма да се върнат обратно. Има хора, които вече казват, че искат да се върнат. Такава е ситуацията. Тук ще я покажем, разбира се, и по-късно в BTV новините.
Благодаря ти, Дани. Съдбата на хората, бежанците от Украйна, които търсят убежище в България в този момент, стига до този буферен център, където виждаме и контейнерите, приспособени за временно настаняване там. Кога ще си тръгнат тези хора от тези контейнери, в които даваме си сметка, че няма как да са добри условията за живот. Ще говорим за това и с Антон Кутев, само след малко.